Кога земеделските производители ще получат директните плащания по СЕП за 2014 година? Ние работим в посока тези плащания да бъдат получени края на януари, както беше и предната година. За съжаление, знаете в каква ситуация са финансите на държавата. За да не давам на празни обещания, нека да видим в какъв вид ще се приеме бюджета. Знаете, че това сега зависи от много политически формации. Ще се борим за това, но при всички случаи на 31 януари ще се плати значителна част от СЕПа. Искаме се да кажа да е цялата, разбира се, а не 60% примерно. Но без приет бюджет за 2015 година, при това той не зависи само от политическа партия ГЕРБ, а от останалите партньори, които осигуряват парламентарното мнозинство в 43-то Народно събрание, рискувам да изпадна в ситуация, нали, защо излагахте. Аз не искам да излъжа, нито да дам в момента сигнал за размер на плащането и земеделският производител, който слуша това, да си направи план на инвестициите по дати и да се окаже излъган. Така че, като имаме ясна дата, стремежа е на 31 януари, СЕПа да бъде получен. А агроекологичните плащания през декември ще успеете ли? Да, това е задължително. Вие знаете по какъв риск има за загуба на средства по програмата за развитие на селските райони. Оптимистичният вариант е 90 милиона евро. И това е един много оптимистичен вариант. Реалистичният какъв е? Да не говорим за песимистичния. Не, просто да не говорим за песимистичния. Ние нямаме никаква друга алтернатива, освен да направим тези разплащания. И аз мисля, че фонда ще го направи.